Има един такъв малко клиширан цитат, че трябва да бъдем себе си, защото всички други са заети. Здравейте и добре дошли в Креативен живот с мен, Христо. Днес ще си говорим за яки работи, ще си говорим за NFT, ще си говорим за крипто, ще си говорим за блокчейн. Всичките тия готини неща, които криптопънковете си разправят един на друг. Ще разберем и какво е криптопънк от моя гост Живко Тодоров, който е завършил международно право в Холандия, но после влиза в стартъп света и последните 3 години е в блокчейн екосистемата. Занимава се с бизнес девелопмента на LimeChain, която е компания, която предоставя точно такива блокчейн solutions. В момента му предстои на него и на компанията да стартират нов проект, EnterDAO се казва, за който са набрали над 1,8 милиона първоначални инвестиции по много интересен начин. Той занимава с още куп други неща, за които не успяхме да говорим, но ще говорим друг път. Останете сега да чуете как се събират по много интересен начин 1,8 милиона, какво е NFT-та и защо може би трябва да се замислим дали да не притежаваме. А, и такова, отидете в Patreon да дадете някакви парички, ако ви кефи подкаста. Okay. Скъпи зрители и слушатели, информацията, която ще чуете в този подкаст, не е съвет за финансова инвестиция, спекулация и каквото и да е, и не бива да следва да се приема като такава. Благодаря ви. Добре, Живко братле, много се радвам, че си тук днеска. Благодаря за поканата, аз също се радвам, че съм тук. Ние сме в студиото на Мартин Николов Империал, който ни помага с звука днес. Марто, благодарим и на теб, знам, че той е тук. Аз не случайно те поканих, брато, аз това не ти го казах. Аз знам, добре, че ти не слушаш този подкаст редовно, но в един от епизодите си говорих с Руди от групата РДМК. Руди Дуди Молин и Кукушев. И с него заговорихме за биткоин. И аз му обещах, на всички, които слушат, че ще поканя някой, с който да си говорим за крипто неща. И сега ще издам, че ти ще си първия такъв гост, но няма да си единствения. Подготвил съм още, скъпи слушатели и зрители. Но преди да стигнем до тази сфера, дай си поговорим за това как ти влезе в криптосвета като един човек, който е не девелопър, не технически ориентиран, учил се Global Justice, нали така беше? Kind of. Кажи, как стана работата? Добър въпрос. Всичко случи някъде 2017 година. Далечната. Далечната 2017, която също се само при 4 години, но в криптото това са около 40, понеже всичко случва доста бързо. Като повечето хора почнах да гледам на цялото пространство чисто от спекулативна гледна точка. Бях си купил някакво крипто, стана ми интересно, понеже тогава беше момента, в който повече хора почнаха да говорят за това нещо, особено в тек и стартъп средите, в които аз винаги съм бил. Да. И почнах да скупувам разни криптовалути. Впоследствие изгубих немалко пари, както доста хора от това пространство, но запазих интереса към технологията зад цялото това нещо. И нали, за хората, които са наясно с пространството, 2017-2018 имаше доста хайп и 2018-та всичко се срина, буквално целият пазар беше на минус 90% или нещо такова. Да, да. И повечето хора някак си изчезнаха от това пространство, но все пак останаха разни хора по цял свят, които продължаваха да развиват разни проекти, технологията за цялото крипто, която се казва блокчейн. И малко по-късно в 2019 се присъединих към един български стартъп, който се казва LimeChain. Mm-hmm. Тогава бяхме 10 човека. LimeChain е компания, която разработва продукти, свързани с блокчейн, криптовалути и разни подобни неща. Mm-hmm. И това беше началото. И от тогава съм доста
навътре в The Rabbit Hole, както се казва. Тъга ли? Deep in The Rabbit Hole. Фултайм от няколко години и не мисля да излизам от индустрията в следващите няколко години. В филма си? Яко. В джаза? Мощно. Ти каза, че преди криптото си бил в стартъп света. В стартъп нещата как се зареби? Ти на практика право никога не си практикувал и не си... Точно така. Да. Няколко години назад, 2015-2016, аз учих международно право в Тюбург. И някакси след втората година в университета видях, че това не е моето нещо. Да. Което е нещо нормално. Повечето, абсолютно, да. Повечето хора, нали, ти си на 18 години, нямаш никаква идея какво ще учиш. Аз тогава гледах сериал Суич и казах, аз съм Харви Спектър. Давай ще уча право. Холандия звучи добре, отивам да уча в Холандия право. Силно, брат. Една-две години след това видях, че правото всъщност, поне за мен, е доста скучна материя. Да. Аз бих се определил като някой по-предприемчив креативен човек. Правото е доста точна наука, в която трябва да дълбаеш доста дълго време и след това да следваш някакви гайдлайнс цял живот, което лично абсолютно на мен не ми беше интересно. Междувременно имах някакви приятели в Холандия, които правиха разни стажове в стартъпи или така наречените акселератори, които инвестират в стартъпи, и покрай тях се заребих доста. Почнах да чета, почнах да ходя по разни студентски евенти. Впоследствие започнах и аз стаж в един акселератор и обзе това беше моето начало в стартъп света. И това, което всъщност ме привлече, че нали, цялото нещо за стартъпите е, че те развиват разни технологични иновации, които стават доста интересни бизнеси, помагат, някои от тях помагат на хората да живеят по-добър живот или по-интересен живот. И общо взето това ме привлече и общо взето тогава дълбая. Стартъпската култура. Да. Ама мислил ли си, че мога да влезеш там, защото аз съм бил също в стартъп, но по-различен, пак финансов. Това ще не е точно и само финансов. Както де, мислил ли си, че там можеш да имаш много голям бенефит от гледна точка на бързо и рязко израстване и развитие, кариерно и финансово, или свобода, и чувствал ли си, че ако си в по-класическа корпорация, пък ще имаш повече прешър от друга страна? Мислил ли си ги това? Доста добър въпрос, мислил съм ги. Със сигурност това са две от нали, не ще кажа, три неща, две от нещата със сигурност са така. Първо, че в нали, така наречените технологични стартъпи, ако стартъпът е успешен, където шансовете, нали, са доста малки това да се случи, хората, които го развиват и са вътре, биха имали доста добро финансово или кариерно развитие. Да. Това, разбира се, едно, но има доста начини за финансово развитие. Свободата е, може би, едно от, може би, най-голямото нещо там, тъй като аз винаги съм... Не бих казал, че съм... Може би съм лош емплой, т.е. аз имам проблем с това да ми казват какво, как трябва да правя. Обичам да имам малко повече свобода на работа и корпоративния живот, където аз трябва да следвам някакви стриктни правила, било той да се обличаш по-формално и да катериш някаква стълбичка с строго определени позиции, junior, associate или whatever, не ми е... Никога не ми е било интересно, не толкова, защото има някакъв прешър. Аз този прешър съм се ослагал върху себе си, може би цял живот, и искам, нали, дори в стартъп културата винаги съм гледал, нали, да съм high performant и така нататък, така нататък. Да. Но по-скоро културата и свободата е нещо, което ме привлече най-много. Да, би ли бил по-конкретен? Какво значи свобода и култура в стартъпа за тебе? Защото убеден съм, че има много зрители, слушатели. Да, може би най-простият начин, по който мога да го обясня, е, че в една стартираща компания ти имаш по-голяма свобода да бъдеш себе си. Като започнем от това как се обличаш, кога отиваш на работа, да, кога работиш, какво можеш да говориш,
разни неща. Докато в, нали, по-големите корпорации има доста установен етикет, някой дори има дрес-код, има разни неща, и това за мен е доста голям проблем. Да, аз понякога го забравям този елемент, че има все още в света има места, на които трябва да спазваш дрес-код, човек като ходиш на работа. И сега покрай тази ситуация с COVID, пък още по-крези изисквания и да. Но казваш, че екосистемата ти я дава тази свобода, което е много яко, брат. Примерно аз лично не можах да я видя, но просто съм попаднал на такова място. Може би да. Но за мен, но казва, че си лош имплой. Да. Тук трябва да слоем, как се казваше това, дисклеймър. В този подкаст ще има чуждици, човек. Доста. За хората, защото ми написаха, знаеш какво ми бяха написали? Много яко, обаче Христо ползва много чуждици. С Богом. С Богом, брат, смисъл. I'll do my best, брат, да не ползвам. Лош служител. Да, лош служител, но пък си, но едва ли си лош служител, като си хай перформер, аз не мога да разбера. По-скоро, добре, не, може би лош, не е точно дума, по-скоро не съм послушен служител. Да, това не значи, че си лош. Да. Да. И аз бях такъв, което ми създаваше проблеми понякога. Да. Нормално. Но когато имах и се чувствах като тебе in deep in the rabbit hole и не мисля да излизам, нямах никакви проблеми, защото си върших работата на предостатъчно високо ниво. Но интересното е, брат, че ти като човек, ти си в бизнес екипа на вашата компания, която е тек ориентирана. Как един не тек човек се чувства в тек компания и как да оцелеем там? Как... Добър въпрос. Смея да твърдя, че те двете неща се... от една страна се допълват и от друга страна има и кросовър между двете неща. Нали, не съм програмист или инженер, но въпреки това разбирам технологиите, върху които работим и които градим на доста добро ниво. Да. Доколкото е възможно за не тек човек. И мога дори да си говоря свободно с разни тек хора. Нали, до известно ниво. Така че те нещата се допълват. И от друга страна, тек хората, които са брилянтни инженери, доста често пък им липсва комуникацията с хора, да, или бизнес разбирането от какво има нужда клиента ти, да, или хората, които са от другата страна, така че всяка компания има нужда от два типа хора. Каква е твоята роля като цяло в компанията? Тук това не е интервю за работа, да, просто искам хората да разберат, нали? Да. И на мен ми е интересно. Добър въпрос. Грубо казано се занимавам с бизнес развитието на компанията. Okay. Когато джойнах, когато се присъединих към LimeChain, да използваме по-малко чуждици, се занимавах почти изцяло с бизнес развитие и продажби. Да. Причината беше, че тогава бяхме един стартъп с 10-15 човека екип и от това най-много... От това най-много имаше нужда компанията, да, от мен. Да. Продължавам да се занимавам с това. Смея да твърдя, че сме малко по-self-sustainable вече. Да. И имаме доста клиенти и има малко повече време за други креативни дейности. Въвлечен съм малко и в маркетинга, започнахме и подкаст. Въвлечен съм и в развитието на нови продукти или проекти, които са нещо като спин-офс. Да. Тази година направихме първия спин-оф от LimeChain. И това се дължи просто на добрия поглед върху пазара и опита, който съм имал през тези години с клиенти в самата блокчейн екосистема. Брат, това е много яко, защото първо показва, че ти си гъвкав, развил си се доста за 3 години. И че човекът има желание и не е послушен, може сам да си, може така, правейки неща, да му се отворят възможности. Защото тогава сте били 10, сега сте 70 и нещо, нали така? Да. За 3 години. Mm-hmm.
Не е малък растеж, даже си е голям растеж. Кажи за този спин-оф и за този новия проект. Той е свързан може с... само да кажа нещо, свързан с това, което до сега си говорихме и преди да продължим. Да. Това е доста интересен случай, нали? Понеже когато аз джойнах компанията, те не търсиха бизнес девелопмент човек или сел човек. Да. По-скоро беше кейса, в който аз познах с тия хора от 2-3 години, имахме изграден релейшншип. И беше кейса, където много се харесваме, дай да видим къде има място в компанията за теб. Окей, това е много красиво, брат. Да, и нещата просто се получиха. LimeChain се разви доста добре и сега вече имаме повече свобода да мислим и за доста големи неща. Много интересно, че това окажа. Аз нали, в момента нямам така. Скоро си говорих с мои приятели, които търсят работа по сходен начин и сутринта отворих човек, отворих понякога, ако се почувствам вдъхновен, отварям книга, която чета, дочитам или преди съм чел, аз не чета супер много, на някаква страница, прочитам една кратка глава, аз обичам след годин да чета всичко, което съм чул или говоря, някога го знае това. И днес пишеше точно това в главата, която отворих. Ако си в купата с CV-тата и резюментата, в момента си изгубил играта, брат. Защото ти се опитваш да направиш адвертайзинг на някой HR. Обаче, ако комуникираш, си проактивен и се опитваш да добавиш стойност за някой конкретен, тогава си the linchpin, нали? 100%. Да. Така че аз не знаех, че ти по този начин, нали, си намерил работа. Ами, то е до голяма, нали, те са две неща. Тук от една страна някакъв изграден relationship с хората, който е, нали, отчасти работен, отчасти приятелски, но все пак има някакъв изградена бизнес връзка на база на предишни събития. И от друга страна е също така и нагласа и майндсет на хората, които са ми дали този шанс. Понеже когато се стартъп с 10-15 човека и се чуете дали ще има заплати след 3 месеца, е доста wild bet. Да наемеш някой, който не знаеш дали ще се напасне в компанията. Да, много wild bet е. Много риски, обаче риски е и сейф понякога. И за теб е било риски, защото всички сме научени да си намерим хубава работа, сигурна с добра заплата, нали? Да не ходим там, дето не е сигурно. Така че това е много добър пример и да. И сега ето ти си пробвал на експеримент там, 3 години по-късно си част вече от страничните неща, които това, което ти ми каза по-рано, хич не е малко. Кажи това, което сте лаунчнали, то се казва, давай ти кажи направо. Да, малко бекграунд, LimeChain, Blockchain Development, развиваме софтуерни продукти за нашите клиенти от няколко години. Тази година започнахме една нова инициатива, която се казва EnterDAO. EnterDAO, да. EnterDAO. DAO означава нещо определено, Enter е просто името на DAO-то. Окей. DAO. DAO. Съкращение на Decentralized Autonomous Organization. Ей, това е. Може да почнем с това какво е DAO. Да, да. И какво е вашето DAO. Да. Грубо казано, DAO-то е един дигитален кооператив или нова форма за корпоративна организация, ако искаш, която е доста по-неформална, доста по-хоризонтална и децентрализирана. И е отворена за всеки, който иска да участва в нея буквално. И се гради на база на блокчейн технологиите. Ще дам пример, доста голяма част от по-успешните криптопроекти вече са DAO-та, което означава, че позволяват на всеки да участва в управлението на това нещо. Какво означава това? Всеки, който има толкана на този проект, може да гласува за определени решения в развитието на продуктите и такива неща. Това е малко като пряка демокрация. Да. Нали, то
децентрализацията на цялото нещо е един процес, който изисква време, понеже в началото все пак екипа трябва да избута проекта до, до някаква степен. В случая на EnterDAO вече сме 15 на човека, имаме няколко човека, които са примерно в Австралия и разни такива. Да. Ако мога да го обобщя, нали, това е проект, който се управлява от комьюнитито или от общността. Като общността е съвкупността от хората, които развиват проекта, хората, които използват продуктите и хората, които имат интерес в цялото нещо. Окей. Okay. Примерно всеки такъв проект, всяко DAO си има някакви канали за комуникация, в случая Discord, в Discord ние имаме 3-4 хиляди човека, всички, които се интересуват от това нещо, следят какво случва, дават обратна връзка по разработката на продуктите. Общо, всеки, който има интерес, може да допринесе за това нещо. Това е такова като kind of определение за DAO, какво е? Да, дигитален, ако може да го обобщим с две думи, дигитален кооператив. Интересно. Какво представлява вашия и как той ще функционира и как ще прави пари и защо сте събрали пари? EnterDAO има мисията да разработва продукти, които отварят пазарите в така наречения метавърс, който не, няма да може да го преведем на български. Няма как да го преведем. Метавърса е много интересно понятие, което... Метавселена, може би. Метавселена, да, въпреки, че е малко кринж. Метасвят. Да. Не знам. Има доста определения. Някои хора го възприемат като по-широкото виртуално пространство, което включва социални медии, игри, алба. Да. Малко по-конкретно определение са мултиплеер игри, които са отворен виртуален свят и хората, които ги играят, могат да създават контент вътре. Било то да строят сгради, да правят концерти, евенти и разни неща. Типа Fortnite, как беше? Minecraft, Roblox, whatever. Да. Тук са бая неща, които трябва да покрием. Голямата разлика, че ние сме се фокусирали върху така наречения Web3 Metaverse. Да, тук говорим много общо каза какво е Metaverse. Да. Искаме може да кажем, че това е сблъсъка между дигиталния и физическия свят, брат, в който се случват неща. Ти можеш да отидеш да играеш игра, да си персонализиран с твой си герой във всяка игра, да правиш концерт, да си говориш с хора. Една виртуална реалност по някакъв начин. Аз поне така. Не знам ли е сблъсък или някакъв екстеншън. Не е сблъсък, а събиране, екстеншън. Да, то е точно събиране. И нали, цялото нещо е подпомогнато от COVID, всички тия неща, които не затвори вкъщи, това тотално го ескалира на ново ниво. Но ми се иска, нали, при да задълбавим в EnterDAO, да кажем и какво е Web3. Добре, кажи. Ние сме, EnterDAO се е фокусирал върху така наречения Web3 Metaverse. Добре. Каква е разликата между Web3 и Web2? Web2 е интернета, който интернет пространството и продуктите в него, което е било хегемона в последните няколко години. Примерно Instagram, Facebook, Twitter, whatever, YouTube. В Web2 ти си продукта. Точно така, да. Хората в Instagram плащат пари за твоето внимание там. Ако си някакъв мега инфлуенсър, имаш дупе, почки, ладер, може да ти дадат някой лев. Да. Обаче в по-голямата, нали, в по-чест случай ти си продукта. Да, не... Други хора притежават компанията, други хора правят парите, ти си продукта там. Да. Ти качваш снимки, тия снимки пак те ги притежават. Точно така. Web3 е нова итерация на това интернет пространство, което е подпомогнато от криптовалутите и блокчейн технологията, където ти може от една страна да притежаваш продукта и от друга страна да притежаваш контента в този продукт. Да. Пример, взимаш една игра,
Първо ти може да притежаваш част от играта, защото играта има толкани, тия толкани ти позволяват да взимаш или част от ревенюто, или да гласуваш там по разни стратегически решения. Да. С тия толкани ти можеш да притежаваш част от играта. От друга страна, ти притежаваш героите в тази игра, които използваш. Може да имаш сграда в играта, която е твоя, може да я продаваш, може да правиш евенти вътре. И ти в Web3 ти можеш да притежаваш продукта и всичко, което се случва в него. Mm-hmm. И това цялото нещо в повечето случаи е децентрализирано и абсолютно permissionless, където няма някой авторитет, който да ти дава позволение да правиш това нещо. Това са разликите между Web3. Общо взето Web3 е света на криптовалутите и всичките приложения около това него. Това щях да кажа. Цялото това нещо за децентрализация дойде след блокчейна и биткоин и всички други криптовалути. Да. И то в момента се пренася в целия дигитален свят. Mm-hmm. Това се случва. Нали? Mm-hmm. И това, което казваш само за социалките, е много интересно, защото наистина имаше някакъв цитат, нали, ако е безплатно, ти си продукта. Да. И ние сме много, особено аз, много сериозен продукт. Положение, че този контент, да, ние си говорим с тебе, той е мой. Аз мога да, нали, да го изтрия някой ден от харда си, той ще остане в YouTube и Spotify и те ще го притежават, брат. Нали? И това е много интересно. Но мислиш ли колко е приложимо това по принцип, колко е приложимо според теб в финансовата система и в този като цял свят нов, който ни е. Децентрализацията ли? Да. Ами, ако съм честен, ние си мислихме, че преди 2-3 години, че тази технология ще бъде възприета и приложима директно в финансовия свят и цялото, да, това нещо. Но случай, поне за моя изненада, нещо различно. Така. Тази технология създаде един паралелен свят с неговата финансова система. Така. Там имаш, нали, има една огромна екосистема, която се казва Decentralized Finance, където имаш всичко от лендинг и боринг, нали, заеми, да, за страховки и разни такива, да, неща. И това, което случи, вместо тази технология да се наложи яко в света, който ние го познаваме, тази технология създаде един друг свят, който почна да поглъща всичко около себе си. Да, буквално почва да поглъща, нали? Ето сега социални мрежи, игри, не знам си какво. Какво ще... Тук то няма как да го кажеш това, но правителствата това няма да им хареса в един момент. Те почнаха да се осъзнават вече. Ами има най-накрая почнаха май да се осъзнават. Има доста сериозна битка. Нали, то е нормално, понеже губят властта, която са имали, тъй като, нали, те свикнали те да натискат копчето на принтера. Да. Буквално. Литерали, да. И сега някакви хора по цял свят си имат малко по-малки принтери, обаче тия неща... Не им пука. Да. Със сигурност стане малко по-регулирано цялото пространство, но истината е, че те, нали, това нещо няма как да бъде спряно от... Дори самите мрежи, върху които се градят, нали, тези приложения, те се поддържат от абсолютно рандом хора и компютри от цял свят. Нали, ти можеш на твоя компютър да рънваш част от мрежата. Да. И няма single point of failure. Всички сме вързани. Няма single point of failure на това нещо. Това не го разбират повечето хора, които казват, че как ще пропадне. Single point of failure. Да. Той на мен не ми е... Брат, малко се отклонявам. Обаче, има, поне съм в някакви форуми влезнал, купнем някакви инвеститори. Там обикновено казват... Мегамаи. Да. Какво ще стане, ако спре тока, нали? Да. Какво правим, като спре тока и ти го нямаш това нещо, да се разплатиш? Закупах ли да стоя? Да, и то трябва да спре тока в цял свят, не знам. Трябва да спре тока в цял свят, брат. Смисъл, да. Някакъв супер хеви катаклизъм, който ако се случи, това, че не може да платиш, ще е най-малкият проблем. Точно така. След, че имаш някакви цигари да дадеш там. Да. То тогава и като цяло толкова ще е катаклизъм, че ще ти трябва стоки от първа необходимост да се оправиш. Нали?
Добре, няма да влизаме там. Много се отклонихме от EnterDAO. Аз исках по принцип, но много бързо стана. Да. Да, се върнем на EnterDAO. Дигитален кооператив. Разработваме продукти в Web3 дигиталното пространство. Което да, ти обясни сега. Работим по два продукта. Да. Първия се нарича Landworks и е, тук ще застреля, Marketplace, продавалник за наемане и даване под наем на земя в виртуални игри, т.е. в метавърс игри. Ти не ма застреля много, защото аз нощи четах. Браузвах ви сайта яко. Ей, това е крейзи, брат. Защо го правим това цялото да. Нещо? Последните 6-7-8 месеца всички тия игри набират доста голям, нали всичко е в доста ранен стадий, ние сме доста early. Тези игри, поне ние и доста други хора ги виждат като следващо голямо дигитално пространство. Да. Виртуални игри, в които ти си имаш някакъв аватар, с приятелите ти ходите и правите някакви неща. То се случва. То се случва. В повечето от тия игри, особено тези, които са Web3, всеки може да притежава парче земя в тази игра. Mm-hmm. На тази земя ти можеш да правиш концерти, можеш да правиш партита, можеш да имаш co-working space да. И да някакви евенти да се случват. И брандове, както криптобрандове, така и не криптобрандове, го забелязват това нещо и искат да почнат да правят неща в това, това пространство. И да го монетизират. И да го монетизират. Или по-скоро да предлагат, да, да го монетизират и да предоставят някаква стойност, брат. Експириенси и преживявания на тяхната аудитория. Точно. Ще дам пример. Една от игрите, които в момента се разработва, тия метавърс игри, се казва Sandbox. Snoop Dogg обяви, че като пуснат играта Sandbox, той ще прави партита в Sandbox и ти ще можеш да ходиш и да си цъкаш с Snoop Dogg в играта. И, да му пука... и съответно Snoop Dogg почва да продава билети за партитата му в Sandbox. Което е супер начин да съпортнат артиста по време на COVID. Мега. Фото е свободен. И защо, нали, защо го правим? Защото в момента земята в тия игри, те са, нали, те си NFT-та, за които може да говорим по-късно. Да. Но в момента могат само да се продават и да се купуват. Така. И ако гледаш това нещо като пространство за събития или пространство за реклама, да. На повечето брандове не им трябва да го притежават дългосрочно. Да, да. Това е да. Актив, който те не разбират, не знаят какво могат да правят с него. Да. Ние искаме да предоставим платформа, където ти можеш да си наемеш част от земя в играта, можеш да си дизайнеш някаква супер яка концертна сцена там, да си направиш концерта за една седмица и след това да нали, да се върне парче земя, на който го притежава. Всичко това нещо отзад е автоматизирано на база на така наречените смарт контракти, които са част от блокчейн технологията. Така. И това е първият продукт, който разработваме. Надяваме се преди коледните празници първата версия да е live. Да. Ще имаме доста неща да награждаме след това. Да. И това е едното нещо, което правим. Втория продукт, който разработваме, се казва Meta Portal. Така. Което ще бъде десктоп апликация, от която ти ще може да си да намираш и да си пускаш всякакви Web3 игри. Нещо подобно на Steam, ако си запознат за PC или компютър. Не, не съм. Ами Steam е нещо като App Store, от който можеш да си намериш игра. Така. Примерно Half-Life или да, whatever. Да. So, хората за Half-Life, те държат Steam. Аха, окей, разбрах. А браузър там, просто... купуваш си, пускаш си играта директно от там. Да. Проблема, който решаваме там е, че всички тия Web3 игри, юзер експириенсът още не е оптимален, понеже някои са браузър игри, някои са апликейшъни, да, тъй като да. Има крипто в тях и разни други активи,
ти трябва определен wallet за, за всяка игра и не искам да направим един ап, от който вътре да си имаш wallet за криптовалути и можеш да си играеш всичките игри, които искаш с него. Okay. Което също се случи да е супер тайминг, понеже малко след като започнахме да ги разработваме това нещо, Steam, които са най-големия такъв ап-браузър за игри в цял свят, казаха, ние банваме всички игри, които имат крипто и NFT-та вътре. Сериозно? Да. Steam, мястото, от което могат свалят CSGO да играят. Точно така, да. Аха, ето, да. И те казаха, ние не искаме да занимаваме с крипто, банваме всички игри, които занимават с това. А те от нашата платформа. Обосноваха ли се от кое е провокирано това решение? Да, и доста тъпо. Тяхната най-голяма причина е, че казаха, че NFT-тата и другите неща в тия игри могат да се продадат за реални пари и хората, нали, да вземат някакви пари от това нещо и да правят каквото си искат с тях. Спекула да се получи някакво. Да, и реално казаха, те буквално казаха, ние не искаме нашите геймъри да правят пари от игрите. Което е странно, защото си лишаваш аудиторията от нещо. И да, и това е доста в контраст на една друга голяма промяна в гейминг пространството, която се забелязва. Да. В момента изкача един нов, не знам ли го ръка, бизнес модел, който се нарича Play to Earn. Или играй за да, да печелиш. Стримовете и така нататък. Какво означава това? Че досега ти за да играеш някоя игра, ти трябва да си я купиш. Точно. Което е, да кажем, pay to play. Плати си за да играеш. В Play to Earn е обратно. Там играеш и ти плащат. Да. Как работи това? На база на криптовалутите, дори да не продаваш някакви NFT-та, на база на криптовалутите, игрите могат да възнаграждават играчите си за прекарано време в платформата. Да. Добър пример за една такава игра е Axie Infinity, се казва, която лично за мен е доста тъпа игра. Ако съм честен. Аз не знам. Но стана световен успех, просто защото имаха доста добра икономика в играта, където за прекарано време и за минати нива и минати квестове, те ти даваха токени, които имаха реална финансова стойност. Да. И това нещо избухна толкова много, че имаше в някакви по-развиващи се държави, има хора и семейства, които се изхранват на месечна база, само играйки тази игра. Ти лут ли си? Голяма част, не голяма част, но в Филипините това нещо гръмна. Има много хора в Филипините, които се изкарват прехраната, играйки Axie Infinity. Не. Която, да, ако някой гугълне Axie Infinity, тя е доста тъпа игра. За мен, ако някой ми каже, че много кеф тази игра, аз ще го малко ще огледаме и така, нали. Защото е доста проста. Но реално има хора, които си изхарват прехраната с това нещо. И този модел започна да се репликира и по другите игри. Да. И в момента най-големите дори и най-големите фондове в света, Андресен, Хоровец, whatever, okay, инвестират доста пари в момента в такъв тип игри, които се казват Play to Earn. Да. И вие влизате тук в том с ваше решение за това нещо. Да, ние искаме да, реално ние да предоставим инфраструктура, да може и на геймерите да им е лесно да достигат тия игри от едно място, това нещо да работи добре от към wallet и криптота и така нататък. И от друга страна, игрите да могат да имат платформа, която да са приветствани, а не Steam да им каже банваме ви, защото не може да се продавате играта, да, защото хората, които играят, могат да спечелят пари. Да. Аз не знам, дали им е свалило на тях акциите, пазарната стойност на Steam, това е решение? Не съм сигурен дали са публична компания. Да, ясно. Но са прие доста... Тези игри няма как да ги бъдат спрени. Те хората ще ги играят. Да. И въпросът е дали ще ги играеш през Steam или не. Да.
криптото и цялото постанало около него, игри, финансови инструменти и така нататък, при няколко години се чуехме дали ще го бъде или няма да го бъде. В момента според мен са минали един такъв ключов момент, в който е ясно, че това нещо е тук за, нали, за да остане и ще се развива доста сериозно. Да. И компаниите, които все още появяват такъв неприязан и неразбиране, изглежда доста нелепо. И хората също, нали, които казват... Защото то се доказва, човек. Мен, аз като се сета, че 2012-та покрай мен някакви хора говориха за крипто, човек. И за биткоин. И аз, като знам, че можеше да си купа премодане без пари. Както и да е. Сега нямаше да записваме този подкаст. Да, брат. Което е хубаво, защото не знам какво ще да стане, защото знам хора, деца, как да кажа, наляха и им стана лесно после и тази стойност я изядаха. Това е друга тема. И много, понеже нещата, които говориш, за мен някои от тях също са доста нови и не знам на аудиторията как ги приемат, тъй като в този подкаст до сега не сме отваряли много тази скоба. Ами доста технически неща за... Да, идват ми няколко скоби, много интересно. За мен това, което казваш, аз вярвам, че има хляб. Тия продукти, за които ми говориш, направо ми пръскат главата, брат. Смисъл... Земя под найем във виртуален концерт. При няколко... COVID наистина според мен бусна нещата. Само подреждам си мислите малко, понеже много скоби ми се иска да отворя. Но ти използва няколко пъти думата NFT, докато обясняваше. Дай да кажем какво е първо NFT? Може ли би ли си обяснил накратко? NFT на английски е скръщение за Non-Fungible Token. Да. За да дам сравнение първо преди да обясня какво е NFT, повечето криптовалути, да кажем биткоин или етериум или която и да е друга, са fungible tokens. Това означава, така, че всеки един биткоин е абсолютно еднакъв с всеки друг биткоин. Да. Няма чисто отзад от към парче технология или самата криптовалута е както нашите пари. Виждаш две метални левчета, всяко едно, те са еднакви, еднакъв стандарт, минали са през една машина там, която ги прави. NFT-тата са, да кажем, уникални криптовалути, които не са валути сами по себе си, но са репрезентация на нещо друго. Да кажем, че това може да бъде картина, това може да бъде парче виртуална земя, може да бъде песен, може да бъде каквото си поискаш. Но това е уникален токен, който сам по себе си е единствен и няма друг като него. Това така. Е NFT. Аз гледах в Google, че да, в Google гледах. Звуча, брат, като леле ти от пазара, брат. Много готин пример, в някакъв сайт попаднах. Билет за кино, брат. Стандартен пример ли е това да обясниш на някакъв път? Или за събития? Да. Имаш за толкова часа на това място, този филм. Това е. Единствено уникално. Не може да се смени с друго нищо. Двете левчета са взаимно заменяеми. Двата коина са взаимно. Това обаче няма друго. Точно така. Интересното при NFT-тата е, че понеже те за тях стои блокчейн технологията, така, те са абсолютно проследими от всички. Ти виждаш кога е създаден това NFT, нали, ти не виждаш хората, понеже виждаш само портфейлите, които са ги имали, но виждаш колко различни портфейла са го имали, за колко пари, кога се е продавало, дали е част от някаква колекция. И ако, примерно, ако говорим в контекста на изкуството, ти знаеш, че това парче или тази картина е оригинална от този артист, създадена и тогава и не е фалшификат. Да, да.
което е ключово и интересно. И тук, защото имам чуш, че много хора си мислят, че NFT са някакви странни картинки, брат, дето хората се ги търгуват в интернет. Къде идва момента с Piece of Art, нали, тук? Те са... NFT може да бъде абсолютно всичко. Да. NFT е просто тип технология, която може да бъде използвана всичко от... за колекционерство, било то на картинки, било то на картички на спортисти, доста голямо приложение и за двете неща. Може да отворим една голяма скоба за там и за културата, за цялото нещо. Да. Може да са билети за концерти, могат да са виртуално, нали, виртуален real estate, недвижимо имущество. Всичко, което е уникално върху блокчейна. Както в случая на EtherDAO и на Metaverse и на Web3, да. Ако разбирам правилно, земята, която вие лендвате, това е NFT. Това е NFT, да, парчето земя. Да. Този определен парцел с определено място. Да. И всички тези данни са записани отзад в... те се наричат метаданни. Така. Са записани отзад в самия токен. Да. И ти знаеш, че нали, този токен е репрезентация на това парче земя или на тази картинка. Да. И това ви дава на вас възможност да направите този бизнес модел на практика. Mm-hmm. Като цяло. Гари ви само за NFT-та говори, не знам от колко време. Супер много хора сега в момента говорят за NFT-та. Други хора грам не ги разбират и ги хейтат. Трети казват, че това е поредната спекула заради това, че някакви странни картинки се продадаха за милиони, братко. Какво мислиш ти? Това, хората, които в момента... Защото той с криптото е много интересно. Криптото, при мен е, аз моето разбиране, нали? Дали хората, които влизат сега тук, са хора, които вярват в системата, които се опитват, както вие, да създадете нещо... продукт стоеност, или са хора, които влизат супер много привлечени от мисълта за спекула? Както и ти самия казваш, в началото си изгубил пари. Ами, има ги два типа хора. Да. То е неизбежно. Понеже самото пространство се развива с такава скорост и постоянно влиза нов капитал в цялото нещо. Да. Стойността на тези активи, било то NFT-та или криптовалути, расте доста бързо и това привлича доста спекуланти. Което не е задължително лошо, но има и доста хора, които влизат заради новите възможности, просто за да създадат един по-добър и по-прозрачен интернет. Да. За самите NFT-та, те наистина избухтаха доста тази година, нали? Като кажа самите NFT-та, тук имам предвид по-скоро така наречените картинки или колекции от картинки. Те имат доста направления. Това може да са спортни картички. Една доста нашумяла платформа се казва NBA Top Shot, където ти можеш да притежаваш хайлайтс или интересни моменти от NBA матча. Да. Които се пускат на колекции и ако направим някакъв аналог към миналото, имаше едни картички с футболисти, които купувахме. Сега това нещо е изцяло дигитално. Пускат се, нали, авторизирано от NBA в партньорство с още някой там. И ти може да притежаваш примерно някаква яка забивка на LeBron James. Да. Интересното нещо е, че благодарение на блокчейн технологията, ти знаеш, че тя е оригинална, кога е създадена Яо Бао, но това нещо отваря един прозрачен финансов пазар около цялото нещо. Защото спортни картички са търгували цял живот. Да. От 80-те, 80-те години. Има доста фалшификати в щатите, даже има институции, чиято работа е да оценят спортни картички или whatever. Да. Сега цялото това нещо е дигитално. Това е случая с спортните картички, но наистина най-големия хайп и шум през последната една година са тип картинки, които са използват за аватари и профилни снимки,
които може да са, примерно, пикселизирани човечета, криптопънкс или някакви маймуни, примерно. Защо това се случва? Нали? Да, да, първо, само ще прекъсна за мен. Първо, че от една страна може артисти, тук сме в креативен живот, може артисти да си продават творбите за мега много пари. И колекционери да ги оценяват. Просто е така, без да трябва да ходят някъде. Така. Друго, може ли само да кажеш какво е CryptoPunks? Защото аз съвсем скоро говоря. Да. CryptoPunks са за да опростя историята, да кажем, са първите NFT-та. Първата колекция NFT-та, това са 10 000 картинки на пикселизирани човечета. Колкото е абсурдно да звучи. Да, и те са, някои са като маймуни, някои са някакви тъкс, такива. Някакви... Точно така, да. На първ поглед изглеждат абсурдно. Да. На втори поглед и на трети поглед те вече имат историческа стойност. Абсолютно. И те са първите NFT-та, съответно те са част от историята на това ново интернет пространство. И в момента стават безбожни пари. Примерно, най-вероятно не можеш да си купиш CryptoPunk за под 6 цифри щатски долари. Да, и това са всичките 10 000. Да. Като най-скъпата, ако не се лъжа, някакво нещо от типа на 8 милиона. Нещо такова, да. Crazy shit. Абсурдно, да. Да. Защо случва цялото това нещо? Да. От една страна, тези картинки стават форма на изразяване и субкултура в криптопространството. Точно така. Това нещо започва да има един по-вирален ефект. Да. Защото ако спомниш, ти си ходил на училище в 5 клас и хората от теб са имали покемони, тазата или... Да. Точно, същото е. Йо-йо карти. И да, ти като го видиш това нещо, казваш, мамка, те се забавляват, искам и аз такова нещо, искам съм от готините хлапета, нали? И да, това нещо става една доста голяма субкултура в интернет пространството, където хората се кефят да се изразяват чрез такива картинки. Примерно да има в Twitter профилната снимка да ти е някакъв криптопънк. И това нещо ескалира от така степен, че милиони хора в момента колекционират и търгуват картинки в цял свят. Всеки рапър, който се сетиш, в момента събира картинки. Да. Future, Lil Baby, Snoop Dogg има CryptoPunk, whatever. Това е вече част от интернет културата и тези картинки са вид статус. Абсолютно. Защото голяма част, нали, вид статус и то това нещо е породено от смяната в поколенията, където ти си примерно Gen Z на 20 години в голям метрополитен град и даже не ти трябва кола. Да. Прекараш цялото си време в интернет и направил си някакви пари примерно и не искаш да имаш Mercedes за 100 000 и флексваш с картинка за 100 000. Да, в интернет. Звучи абсурдно, ама факт. Това е реалността, да. Да. И това е феномена, който се случва и затова всички скачат от Гари Ви, Том Билю, whatever, който сетиш. Те осъзнават, че това е механизъм за ангажиране на новата аудитория, която е са digital natives, нали, които са родени в интернета там. Да. Не знаех, че това е термина, между другото. Digital natives, братле. Да. Обима. Добре. И те са принудени, те буквално нямат избор да или да са част от тази култура и да създадат и предоставят стойност на аудиторията си в тази субкултура или просто да останат ирелевант, нали? Да, и да заминат. Mm-hmm. Това, брат, ние сме близки на Бори горе долу с тебе и викам, ей това е, брат, устарявам наистина. Защото виждам как някакви сърдити чичковци в някакви форуми. Бумърс. Да, точно, бумърс. Аха, някой да напише нещо за крипто и те ще му излеят цялата гняз, как това е, как... Братле, това е същото, като не знам да кажеш, че интернетът е бил някаква тъпотия. Като цяло или да кажеш, че
колите на ток ще фелнат, или... Убър ще фелна, е. Да, или смартфоните са тъпотия, брат. Или, не знам, кажи нещо, дето хората наистина си мисли, че е тъпотия по-голямо, по-голямо, по-голямо. Не, не, компютрите. Да, тези... компютрите, брат. Той учи компютри, брат. Ако някой... Станил този компютър, какво играеш, ще игри. Същото е, брат. Абсолютно същото е, брат. Въпреки, че на мен ми е малко трудно да го повярвам, обаче ако, няко... ако скоро някой е имал досег с примерно 12-13 годишни хора, те са... Живота е по-различен, братле. За моето поколение, за нашето поколение, като бяхме малки, казваха, че е плашещо, че ходим на зала, че имаме телефони, колко да. Е зле. Сега за тях казват, че това е стряскащо, че са по-тъпи, че не знам си, същите неща се говорят. Обаче това значи да... На мен много ми харесва, брат, да отида и да си купя от пазара нещо, пеша, с колелото. Физическия свят много ми харесва. Обаче, ти не можеш спреш гората да се разлиства. И това да отричаш тия неща, според мен, значи да отричаш напредъка на човечеството и да отказваш иновацията и да ставаш сърдито старче. Нали, то е неизбежно. Или ще си част от него, или просто ще останеш да, назад. Да, да. Освен това е, до някъде ме плаши, нали? Че ще утре ще отида на парти в метавърса. Стряскаш ли се, слагал ли си VR сета? Не, брат, не съм. Интересно е, но е доста поглъщащо да. Изживяване. Да. Буквално е паралелна реалност. Според мен ще има и много негативи. Особено свързани с... Де да знам, брат. Има с soft skills. Най-вече soft skills. Комуникация с хора, защото... Хората в Инстаграм и на живо са различни, братле. 100%. Тия перфектни задници на живо не са перфектни задници. Момчета. Потвърждавам. Стегнете са малко, да. В смисъл, представям си какво ще е, когато говорим за такъв тип вече. И да не говорим при порно индустрията, брат. Нещата ще се извъртят до някаква степен. Не знам ти какво мислиш. Предвид, че създавате... Чакай само малко, ние не казахме Enter DAO, препускаме от тема, връщаме се, знам, че стана малко хаотично. Това е креативен живот. Да, малко хаотично стана, но просто много интересни неща, нови неща, неща, от които имаме нужда да задълбаем. Вие сте събрали вече инвестиции, нали така? Как ги събрахте и колко са, ако това може да се коментира в момента? Може да. Събрали сме първоначална инвестиция от 1 милион и 800 хиляди долара за развитието на Enter DAO. Да. Събрали сме ги от хора, които са в нашата мрежа по един или друг начин, която сме изградили през последните няколко години. Така. Изцяло хора в криптото. Да. Начина, нали, нещо, което е малко по-интересно е, че вместо да ги рейзем, да ги съберем тия пари по традиционния начин от 3-4 фонда, това, което ние сме направили, сме събрали пари от 30 на човека. Да. Всеки от който има някакво име и аудитория в криптосвета. Така. Което ни позволи доста бързо да съберем комьюнити или общност около целия проект. Тия хора, които са дали парите, Angel Investors ли са наричат? Да, има някакво фонда, но повечето са Angel Investors. И притежават някакви части от... Те притежават толкани на EtherDAO. Толкани? Да. Защото все пак вие сте децентрализирани, ако притежават, иначе ще стане така, че те са нали някакви собственици, нещата се нарушават. Грубо казано, с мои прости думи. Това е много хитър начин, защото вие набързо... Аз влезнах в канала в Дискорд. Лудница. Да, аз не можах да направя влезнах. Просто излезнах, брат. Ти еш да караш колело. Да. Това нарочно ли го направихте, така стратегия ли? Да, понеже... Смея да твърдя, че най-важното нещо, ако стартираш криптопроект, ти е общността, така нареченото community. Да. Това са хората, които ще говорят за твоя проект, това са хората, които ще използват вашите продукти. Ние сме решили да разработваме продуктите с... Ние му казваме community first. Да. Където правим всичко с... общността и благото на общността, нали, в главата ни, понеже това са ни самите потребители и
в Web 2, примерно ти да почваш някакъв софтуерен продукт, примерно правиш някакъв ап. Те първа малко по малко градиш някаква база от потребители. Да. Ние правим обратното нещо. Ние първо, нали, пускаш продукта. В Web 2 пускаш продукта, примерно направил си Instagram. Пуснал си продукта, бавно градиш потребители. Ние подхождаме обратния начин. Благодарение на, нали, на това, че сме DAO и че имаме токен и че криптото всичко е open source и отворено, ние първо събираме community. Първоначално community от, нали, и от инвеститори, и от потенциални потребители и хора. В момента са 3-4 хиляди в Discord. И след това пускаме продуктите. И когато пуснем тия продукти, ти вече имаш аудитория, на която да стъпиш. А не то обратно. Да. Схемичка. То винаги... Това някакво ICO ли се води между другото случая? Не. Не, защото... Става просто за валута. Да, понеже не сме продавали... ICO означава да продаваш токени на хората. Да. Ние сме направили... Нали, взели сме някаква частна инвестиция, т.е. Събрали сме инвестиция от някой човек, там 300 човека, и сме направили една yield farming програма, която не знам дали да задълбаваме. Защото е сравнително сложно. Пустихме една вид маркетингова програма, в която ти, ако имаш токените на друг проект, примерно да кажем тази игра Sandbox, която споменах, където Snowdog ще прави някакви неща, ти можеш да си депозираш токените на Sandbox, така, без никакъв, нали, почти никакъв риск, и в рамките на, в нашия случай, 20 седмици да получаваш ежеседмично токени на EnterDAO. Да, депозирайки токените на Sandbox при EnterDAO. Да, накрая на тия 20 седмици тия токени на Sandbox се връщат, т.е. ти нямаш някакъв риск в това нещо. Така. Но имаш и доста Enter токени, които получил като награда. Аха, благодаря на това, че вие ползвате тия токени, връщате награда. Ние даже не ги ползваме. Те седят там. Целта на цялото това нещо е, това е доста добър начин да онборд, да привлечеш общностите на тези други проекти и игри. Да. И те вече да имат Enter токени и да участват в управлението и създаването на тия продукти. Enter. Защото вие на практика това печелите, аудиторията, вие не печелите друго, освен хората. Което... Изграждането на комьюнити, човек, за мен, особено в днешни, винаги е било ключово ти дори да продаваш анцузи. Нали? Ако искаш да продаваш хубави анцузи. Трябва да има комьюнити около твоя бранд. И в днешни дни е много важно, защото много е лесно да рекламираш. В... Да пускаш рекламки във фейса, при вас са много друго, по-различни нещата. Много е лесно, но да изградиш комьюнити, трудно. Да продаваш на комьюнити, трудно. Ако си го изградил, лесно да го направиш, трудно. Да. Трябва да има нещо. При вас много интересно сте го измислили, признавам си. На мен ми струва пахти акто цялото това нещо и те първа ще ми е много интересно да видя какво ще стане. Аз съм малко далеч от този свят. То затова и те поканих. Често казвам, на мен то разговор до сега ми гръмна главата и ми беше много интересен. Малко сме притеснете днес от времето, а дори не сме стигнали до другия физическия живот, в който, нали, ми се искаше принципно за това да говорим. Но си запазвам правото да те поканя пак до година, ако имаш желание. С удоволствие. Ние се познаваме покрай мотивите и тренировките по гимнастика. Там има какво да си лафим, сигурно доста също. А пък до тогава ще сте лаунч, нали? Да, надяваме се. Много интересно това, което кажеш за статуса. За статуса. И мислиш ли, че в момента цялото това нещо е запазено за една група, как да се изразя, малко по, както тук моят приятел Марто каза, Alternative Wannabe, за едни крипто нърдс, защото игри, апове, валути, покемоните едно време, нали, тия неща бяха едни, първо тръгват нърдикици, после или пробива, или не пробива, нали? Да.
Мисля, че това в момента е запазено само за тази група хора и ти в момента става шапка с лого. Я кажи какво значи това на лагми. Пише лагми на шапката, което е положителен поздрав в крипто общността, означаваща we all going to make it. Да, ето. Аз нямам представя какво е лагми, брат. Обаче, ако знам, ние канектваме веднага. Да. Какво мислиш? Това в момента резервирано ли е само за едни криптопънкс? Час до час, да. До преди една година, ако ме беше до преди една година, ще кажа сигурност да. Да. Цялото нещо ескалира доста повече тази година и е малко по-комерциално вече, но имаш различни движения и дори в цялото това пространство ти можеш да си мега хипстър и да флексваш, да притежаваш някакви NFT-та, които са доста по-алтернативи. Да. Алтернативни. Има вече някои по-комерциални. Доста голяма. Има 2-3 колекции, които в щатите, примерно всичките рапъри вече имат от тях разни такива неща. Дали е запазено за CryptoNerds? По-скоро не. Това е отворено за всички. И вече е твой избор какво направление на цялото това нещо ще избереш. Истината е, че това нещо е доста насочено към, нали, пак тия Digital Natives, които да. Те първа събират някаква покупателна способност и да, те ще бъдат... Да, те почнят пари в момента. Да. И очаквам това нещо да се запази. В момента има доста, специално покрай самите картинки, има доста спекулация и голяма част от проектите, които са започнати там, ще умрат, както умряха ICO-тата 2018 година. Абсолютно, да. Това беше някакъв бум, който... Да. Тъй в момента има доста такива проекти, които целят просто да направят някакви пари от продажба на картинки. Но самата култура и самото, нали, ако може да го наречем дигитално изкуство или дигиталното колекционерство, според мен ще запази и ще запази и целият финансов пазар около него. Да. Да. Да, защото това според мен е ключовия въпрос. Тъй като, както се дава винаги пример с едно дете, дето се появява с йо-йо в училище, винаги то се появява после някои деца се закачат и в един момент вълната изчезва, както са и си отстат. Ти отговори вече на този въпрос, нали? Но от това съм подтикнат да те попитам, нали? И мисля се тук, кажи ми само тия ресурси, кажи някакви ресурси хората, къде могат да влезнат да научат повече за NFT. Имаш ли, аз давах пример с Гари Ви. Какви са хора, които ти следваш, които за теб са trusted source of information в блокчейн света, да се изразя вече по-културно, да. По-глобално. Сеща се, какво обичаш да следиш ти? При мен... Не съм сигурен дали аз съм най-добрия пример, понеже аз съм доста навътре в нещата и повече неща, които следя, не са супер подходящи за някой, който те първа навлиза. Ами не знам, аз в момента мисля, че може да не слушат хора, които... Бих... Истината е, че цялото криптопространство е в Twitter. Така. Препоръчвам всеки, който иска да бъде част от... Нали, да се занимава с нещо подобно, да си направи Twitter... и да навлезе яко там. Просто това е the go to place. Там хората споделят някакви неща, там хората пишат глупости, качват мемета. Да. Това е социалната медия за крипто хора. Да. За сега. Да. Нали, те е доста бързо променят нещата. Гари Ви не е лош начало. Гари Ви има един доста добър за начало, артикъл, нали? Какво са NFT-та и защо да, са. Да. Може би нещо друго, което ще е полезно, не знам дали има някакви шоу ноутс или бележки, които може да споделим да, с някакви да. Неща. Там може да съберем някакви линкове. Всичките тия, дето ти ми ги прати оне ден, като те помолих, аз ще го шерна. То артикъл за Status Monkeys, не ме ми гръмна главата, много интересно, препоръчвам, става въпрос за... Като цяло, че и социал медията работи малко като... 100%. Да. Че и там се на токени. Много интересно автор го разглежда. Точно ги притежащи. Добре, вижте в... Да, точно така, точно така, да. Вижте в шоу ноутс хора, които ви е интересно. С Живко ще шернем един лист с неща.
Боро първи пусна, брат, първи NFT. Какво мислиш за това и какво значи, че албума е NFT? Защото ти си купуваш песента и само ти я притежаваш в блокчейна. Това ами, значи? Реално да. Не съм сигурен, че нали, поне от моите разбирания за пространството, че го е направил по най-добрия начин. Така. Адмирации за това, че въобще е тръгнал да прави нещо подобно. Той ги е пуснал, това, което видях, че беше направил, пуснал няколко песни за продажба в един от по-големите, най-големия маркетплейс за NFT-та, който се нарича OpenSea. Да. Музикалните NFT-та са много интересни, особено за някакви по-утвърдени артисти, но според мен не това ще бъде начинът, по който те ще навлязат. Да. В момента се разработват доста платформи. Мисля, че най-голямата се казва Royal, която е предимно в Щатите. Андрийсен Хоровиц инвестираха в нея, Обала. Какво ще направят такъв тип платформи? Любимият ти артист, да кажем Боро Първи, да, ще може да пусне нов албум, да, в който ти можеш да си купиш част от албума или определена песен. Да. Интересно става след това, където ти ще притежаваш част от така наречените роялти изправа. Точно. Тоест, приходите, които идват от този албум в последствие, да, ти ще получаваш част от тях. Да. Което е win-win или супер както и за музикантите и артистите, така и за слушателите, защото за артистите те им дава един доста добър кеш upfront. So, те получават, не получават парите в продължение на 10 години там от тия песни, ми те позволяват хората да си купят всичко сега веднага, не да се... Да. От друга страна, позволява на слушателите да участват в печалбите от тези песни. Да. Което го прави още по-интересно, защото ти позволява един вид да инвестираш в един вид да залагаш, че някой артист ще избухне. Точно. И да имаш интерес от това нещо. Точно така. И ти имаш буквално финансово участие в успеха на някакъв музикант, който се чул примерно в Южния парк на нещо и мислиш, да, че ще стане следващата голяма звезда. Е Чиран, брат. Примерно. Слушайте го, брат. И ти си инвестирал в самото начало на кариерата. Абсолютно. Да. И според мен това е посоката на развитие. Или поне по-голямата за музиканти и артисти. Винаги могат да продават отделни парчета като NFT-та, да ги пускат на търгове. Това също е доста... Да. Доста добър вариант. Повечето техно-диджей, които сетиш и продуценти, да, Рич Холдин, примерно, Карл Колк са пускали разни тракове, NFT-та. Да. Това също е вариант, но по, нали, това, което днес е интересно е токенизацията на музика и правата върху нея. Да. И това, което казваш ти с... виждам артиста в Южния парк и вярвам, че ще успея, инвестирам в него и след 5 години аз имам абсолютното доказателство, че съм early инвеститор. Ти си мега хипстър, защото си го видял преди всички. Брат, това е статуса вече, разбираш се. Не е да се фукаш, че си му учителката по музика, дето ми го е забелязала. Ти си му дал пари, човек, и сега и профитваш, нали? Се носи да си ранен инвеститор във Facebook, брат. Kind of. Което е прекрасно и още едно много интересно приложение на тия неща. В крайна сметка. Ами, много работи, човек. Много интересно. На мен главата ми така, не че гръмна, но обясних си някои работи. Аз затова и много исках да те поканя да си обясня някои работи за този пазар. Сега излизам и ставам милионер, както и всичките тук слушатели, защото нали така работят нещата. Чакай, че ми хрумна още един. На мен много ми хрумват и затова в момента съм така с думите бързам. Но, добре, този въпрос, който ми хрумна, ще го запазя за следващия път, който... Добре. Ще поканя, обещава за дойде до година. Обещавам, дикш. Да, ще говорим още неща. Ти не си много публичен, но къде хората могат да се конектнат с тебе? LimeChain. LimeChain, може да видите, ако някому е интересно, иска да
се занимава с блокчейн, с крипто, може да ни пише. Аз съм всякъде, Instagram и Twitter съм най-активен, живкото с ZTH, навсякъде. Както се пише, да. Да, общо взето. LinkedIn, Facebook и там също съществувам, не съм супер активен. Да. Това е, общо взето. Ще слуваме линкове. Ами, Живко, мерси много, брат. От тук оставяме много врати за разговор още. Може и някой клубхаус да направим между другото за Рибен още. Но няма публично да го обявяваме сега, тук да го обещаваме. Благодаря ти пак. Благодаря и аз за поканата. Нещо финално искаш ли да кажеш на хората? Да ти дам тая трибуна? Аз не съм супер много по цитатите, но с началото започнахме разговора с това, нали, откъде аз съм започнал и как корпоративната стълбичка не ми е била супер интересна и може би, ако, нали, искам да направя някакъв призив, е това повече хора да не се страхуват да бъдат себе си и да търсят по-креативни начини и пътища в кариерата си, вместо да правят това, което хората или родителите им очакват от тях, или дори начина, по който се обличат, как хората ги очакват да се обличат. После хората да бъдат себе си. Брат, нямаше как да го завършим по по-добър начин това нещо, разбираш ли? За мен е огромна чест. Просто бъдете себе си, приятели. Живко, благодаря ти пак. И аз благодаря. Това беше Креативният живот, понякога е NFT-та. Надявам се да сме дали нещо готино като стойност днеска с Живко, който супер много неща ми обясни, поне на мен, а той самия се занимава с още много други интересни неща. Останете за следващия епизод, който ще направим с него. Ако имате въпроси към него, пишете ги, за да ги задам следващия път. Споделете този подкаст, направете всичко хубаво в Web 2 света. И ходете, давайте пари в Patreon, докато има, скоро ще има да ми давате и NFT-та и токени. Чао, хора, скоро!